там млекото, от топлото млеко. Ето една чаша. Две чаши. Съм сложила лимонови кори. Сега това е млекото с захарта. Ето. Трудно се изсипва, защо много е захарта. Чизбега. Айде. Чизбега. Цвето па нема нищо. Така. Сега сипвам жълтъците. 10. Сега сипвам оливи. 5 лъжици олио. Така. Сега се бърка с ивицата, да се разбърка. Две лъжици коняк. Така. Сега сипваме по малко белтъците. 10. Това също така става. Долу не разбил, ето. Само отгоре се е разбил. Долу си е бистро. И малко сол. Една щипка сол. Брашното е килограм и половина. Пакетче и половина мая. Разтопено охладка вода. И сега почвам да го сипвам тук от тестото. Е така по-малко, по-малко. Защото става вече към 2 кг. По-малко, по-малко и става 2. Нали ти казвам 50?
Айде почвам трети път. Козунак, слагам го тук върху топлата вода. Е така. И сега трябва да напълни тенджерата догоре. Трябва да се размеси. Да се направят козунаците на плитки, там какво трябва и да се пече. Ай. Само на конците го поставя. Разточвам го, намазвам всека питка с масло. И после го плетем. После допълнително, че кажем, че го плетеме. Ето сега всека питка я намазвам с масло. Така. И после слагам една върху друга. Другата отгоре и нея намазвам. Слагаме една върху друга. И сега почваме всичките да ги разточим на една дълга кора и почваме да плетеме козунаците. Сме сложили стафидите. Сега трябва да напълним таличката, като слагаме козунака ефтасал. Намазвам го с яйцето и го слагаме да се пече. Ето така. Намазвам в козунака. Слагам го в фурната да се пече на 200 градуса половин час. И захар сложихме отгоре. Ето и стафидите и готово. Ето това е сега готовия козунак. Изпечен. Ето. Заповядайте, мога да почерпя с едно парченце козунак.